Шунджудо, Топалов и Кодокан. Това са трите клуба, които провеждат съвместна тренировка в спортна зала Васил Левски в Пазарджик. Това е една подготовка за европейското първенство за младежи до 21 години, което предстои в началото на месец септември в Талин, Естония. Колко състезатели са тук в момента? Казахте от два клуба, кои са? Два софийски клуба, Шунджудо и Топалов. Обмяната на опит между клубовете и различните партньори им подобрява да подобрят своите качества и да се подготвят с различни партньори за предстоящото състезание. То е европейско първенство за младежи до 21 години и ще се проведе в Талин, Естония. Пазарджишкият клуб ще има 4 представители. Това са Емил Вълчев и Христо Вълков в категория 81 кг, Мариан Палев в категория 90 кг и Ангел Славков в категория плюс 100 кг. Четиримата са национални шампиони от тази година и така в момента са доста добре подготвени и очакванията ни за това състезание са доста високи. Мисля, че спокойно може да се наредят в челните позиции. Съвместните тренировки са ценен опит, убеден е и треньорът на един от гостуващите клубове, сенсей Свилен Скерлев. Трябва да се обменя опит. Полезни са особено за нашия спорт. Трябва да има рандорита. Сега предстои европейско първенство за младежи от 21 година, така че те трябва да тренират интензивно. Така, наблюдавайки останалите състезатели, имате ли какво да добавите към вашите техники? Разбира се. Аз познавам почти всички, т.е. всички състезатели. Виждаме ги на всяко републиканско. Те израстват от малки са заедно, така че едни други се учат. И така, ние треньорите също. Въпреки летния сезон, тренировките за джудистите от Пазарджик не спират. Не сме спирали цяло лято с тренировките. Нашите състезания от международния календар в джуто са лятото, така че просто най-важните състезания за нас са лятото и няма почивка. Кое беше последното ви състезание и къде? Последното състезание беше в международно състезание беше в Берлин за младежи. Така е един изключително силен турнир, европейска купа. Състезанието имаше над 800 състезатели от Европа и света. Пазарджик взе участие с един състезател, Емил Вълчев, категория 81 кг. Той направи 2 победи и на 8-ми на финала загуби. Съответно не можа да бъде изведен за борба за медалите. Европейските купи и международните турнири, които са важни за нас, те са така една тренировка за европейското и световното. Там виждаме дали имаме пропуски, да сверим часовниците, да видим конкуренцията как е работила и съответно, като се пребереме, да отработиме всички грешки, ако има, и да подобрим силните си страни. Европейското първенство в Естония е в началото на месец септември.